Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah subhanahu ve teala ve Kur'an-ı Kerim puvelava. Şehru Ramadanel lezî unzile fîhil Kur'an. Huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Mesis Ramazan ve fkoytu Allah Celle Celaluhu ни спусла Корани Келим, който да бъде напътствие за хората. Месец Рамазан има няколко специфичности. Необходимо обаче да се спрем само на някои от тях. Първо, месец Рамазан, както е всеизвестно, в този месец се гове уруч. Тоест, хората се лишават от храна, напитки и полуфакт, от зазоряване до зале слънце. Това е видимата страна на въпроса. Има обаче нещо, което е не по-малко важно. А именно, човек да се лишава не само от храна и напитки. Човек да се опита да превъзпита себе си. Човек да се опита да използва това време да получи нов заряд. Човек да се опита да стане по-добър от това, което е бил миналата година. Живеем във време, в което хората отдават прекалено голямо значение на богатството, отдават прекалено голямо значение на светския начин на живот. За голямо съжаление, често пъти това води до духовно падение. Или казано с други думи, това става за сметка на духовния живот. Това означава, че когато човек загърби духовния живот, престава да бъде онова същество, великото творение на Аллах Джелля Джелялюху, престава да изпълнява неговата най-важна мисия, да бъде представител, да бъде наместник на този свят на Аллах Джелля Джелялюху. В последно време ние виждаме как зависта, омразата, презрението, желанието за мъст завладяват сърцата на много хора. Завладяват същността на много хора. Рамазан е месец, в който имаме прекрасната възможност да преосмислим нашата мисия. Имаме добрата възможност да се опитаме да се очистим от тези лоши помисли. Защото говеене не означава да се лишим само от храна и напитки. Говеене означава да се опитаме да подобрим нашия характер. В този смисъл е хадиса на Мухаммед алейхи салату ва салям, който казва: ако един човек в този месец не подобри характера си, Аллах субхана ва тааля няма нужда от неговото гладуване и жадуване. Добрият характер е въпрос, който човек трябва да направи всичко възможно да го поддържа. Тоест, не е достатъчно един човек да бъде добър в един определен период и след това да бъде разпуснат и да прави онова, което му заповяда неговия нефс. Добрият характер е добрият начин на живот. Добрият характер означава човек да бъде силен, да се научи да се лишава от някои прищевки, само единствено да запази човешкото си достоинство, да запази неговия статут, който му е даден лично от Аллах субхана ва тааля. Ето защо през месец Рамазан е необходимо хората, когато говеят през деня, да направят подготовка за размисъл, да направят подготовка за ибадета през нощта. Както е известно, през нощите на Рамазан се кланя таравих, или това, което ние наричаме ибадет, намаз, който е извънреден или което е в повече от това, което е предписано всеки ден и всяка нощ. Този ибадет таравих е необходимо да бъде направен по начин, който ще се хареса на Аллах субхана ва тааля. Таравих не е ибадет, който се бърза или който се изпълнява като гимнастика.
Теравих има за цел да им доближи до Аллах Джеля Джелялюху, който в хадиси Кудси казва, в последната част на нощите на Рамазан, Аллах Субхана ва Тааля е най-близо до хората и очаква от всеки един от нас да направи дуа, да направи теубе, да направи теспих, да иска нещо от Аллах Джеля Джелялюху. Защото ако ние поискаме от някой човек нещо, поискаме един път, два пъти, три пъти, след което от една страна се срамуваме да искаме повече, от друга страна умръзваме на този човек, от когото нещо сме поискали. Аллах Субхана ва Тааля точно обратно казва: искайте от мен, за да ви дам. Аллах Субхана ва Тааля, когато искаме, той се радва за това, че искаме от него. Ето защо да направим така, да прекараме този месец подобаващо, да прекараме този месец по начин, който ще се хареса на Аллах Субхана ва Тааля. Ако искаме да разберем дали сме се харесали на Аллах Джелля Джелялюху, първо трябва да живеем така, ние самите да харесаме нашия начин на живот. Първо, ние да направим така, начина по който живеем, да не се срамуваме някой друг да го види. Защото ако ние се срамуваме от хората, и най-вече ако се срамуваме от самите себе си, няма как да очакваме Аллах Субхана ва Тааля да бъде доволен от нас. Месец Рамазан е време, в което искаме да живеем с Коран и Керим. За Коран и Керим ще говорим в следващия сухбет. Аллах Субхана ва Тааля да е доволен от вас. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату.